Не минава ден, в който Катрин Мъзгров да не се възхити на дъщеря си Джана. Момиченцето се ражда в 25-та седмица от бременността на майка си и тежи едва 680 грама. Според Катрин, това не е бил най-мечтания начин за начало на живота и като майка. Когато се роди, не успях да я прегърна, защото беше толкова малка. Те я взеха и започнаха да следват контролния списък. Доктор Теджасвича от Хари, заместник директор на неонатологията в болницата в Камбера, е съставил контролния списък, който Катрин споменава. Медикът пръв ще признае, че е обсебен от контролните списъци. За него те са прости и лесни за използване и могат да подобрят резултатите. Той е измислил контролния списък, за да може, когато се роди изключително недоносено бебе, неонатологичният екип да знае какво точно да направи. С помощта на списъка персоналът знае къде да бъде, какво да прави и кога, което дава на новородените най-големи шансове да оцелеят. Чувствам се добре да знам, че това, което правим тук, нещо толкова просто, може да окаже влияние върху бебетата в световен мащаб. През 2016 година списъкът на докторът става част от стандартния протокол. От тогава насам процентът на смъртност постоянно намалява. И списъкът дори преминава границите на Австралия. Той е намерен онлайн от неонатологичен екип от Джакарта, който започва да го прилага в работата си. 2 години по-късно те забелязват 15% намаляване на смъртността при изключително недоносените новородени. Дъщерята на Катрин вече е на 3 години и половина. Въпреки това тя все още е благодарна и се чуди как едно толкова просто решение може да спаси толкова много животи.